И заради на всички гости кликна на този клип. Днес, както виждате, ще играем Among Us. Ако искате да продължавам с поредицата на Among Us, лайкнете, абонирайте се, споделете с приятел и приятно гледане. И хора, паднах се импостор. Първата игра. Паднах импостор. Още в началото. Ако саботаж на лайк. Това ще ви скрихна дискусията. И хора бихме, изгониха, те половината лепнаха и ни спечелихме. И да. И хора, крилмейт. Но видях пинг да читва за това на emergency. Защото пинг читваше. Така да е, поред мен е пинг. Защото той читваше в началото, беше извън там корабче, дето сме събрани. И пинг е, според мен. Да, пинг, пишат пинг. Пинг е. Пинг е, защото аз го видя да читва, той е хакер и сигурно е импостор, 90%. Те лефнаха някой, ама ще си спестят докато не вълтнат. И мисля, че пинг. О, упс. О, но. Тук ще сгани пинг. Може ли той да е читал и да се е изключил хака, не знам. Замислете се. Може само да му натопи да иска, не знам. Но той беше в стените. Няма как да си в стените. Все пак няма как да си в стените, нали? Или да не е някакъв нов глич или нещо такова, не знам. Той читваше. О, саботажнаха. Съм да направя лек таск. Добре, ще да го направи. Към от другата страна. Айде, някой няма да го направи. О, не. Това е нашия край. На косъм бяхме. Много малък косъм бяхме да умрем. Добре, че направих нещо. Малко сме бавнички, знам, но няма какво да се направи. Репорт боди. Къде е? Ще се върна с малко. И скипнахме, защото този, който е репорт на бодито, бе, той се сканира. Значи не е просто. Колко малко таскове, аз сме само няколко човека и вижте колко малко таска. Има направени. Добре, аз тук направих един. Тук. Как е обучението в училище? На онлайн ли сте? Как сте? Защото аз от понеделник, т.е. от утре ще съм онлайн и
Код 2 беше. Да, грин е. Малко бавно пиша, знам, но... Аз съм вотал ред. Много съм тъп. Много съм тъп. Волтвах ред. Ред се сканира пред мен. Много съм тъп. Волтвам съм ред в бързината, съм волтнал ред. О, не. Ме изгоних. Ще се върна като намеря свърза. Хора, я вижте. Виждали ли сте черен мап? Виждали ли сте черен мап, който даже и мапа не мога да си отворя? Виждали ли сте, хора? Вижте колко много tasкове и отгоре tasкове. Този сервер е малко бъгнат. Не мислите ли? Даже и мап чата мога да си отворя. Голямо мазало, хора. Тук е много странно, ще ливна. Много е странно. Бъгна. Хора, импостор се паднах. С някакъв пич, който името му е толкова дълго, че няма на къде. Да затворя. Нещо бъгна. Да, не мога да изложа тук. Не мога да изложа, защото той беше на камера, за това не мога да изложа. Не мога. Защото ще ме разберат, че и аз съм импостор. Просто то е много лош импостор. И мен ме предаде, защото трябваше да репортна, иначе нямаше накъде. Няма какво да направя, реално, защото те вече знаят, че съм и аз едновременно. И голяма простина прави това. Ще се върна, като го изгонят. Понеже, както видяхте, убиха на камерите, сега го кикнаха и ме изгониха, разбира се. И реално той ни провали играта и можехме да бием преспокойно, но какво да се прави, има и такива лоши тимейти. Само да ви кажа, смятам това да е края на епизода. Благодаря за гледането, ударете един лайк за подкрепа, абонирайте се за канала, напишете в коментарите какво искате за напред и споделите с приятели. Благодаря за целия съпорт, който ми правите. Много съм щастлив. Аз не съм в YouTube заради парите, а за да ви правя на вас интересно и щастливо, да ви е яко. Да, не мислите, че съм някакъв човек, който е алчен за пари. Аз съм човек, който е добър и иска да ви направи на вас хубаво. И да, благодаря. Чао.